през какви етапи минава да е една логистична фирма, за да вземе решение да придобие, да се купи или да наеме ново помещение, ново слабо помещение? Как е структуриран процесът на вземане на решение? Какви са вашите впечатления от работата ви с клиенти? Аз мисля, че логистичните оператори биха могли да дадат много по-точно точен отговор, бидейки това тяхната основна дейност. Аз по-скоро бих казал нашите наблюдения като фирма, която предоставя услуги на тези логистични оператори и помага при взимането на едно или друго решение. Наблюденията са ми, че много често в рамките на 24 часа, 3 или 4 логистичните оператори прозвъняват с едно и също запитване при нас. Евентуално имаме склад от 5000 квадратни метра в София, на околовръстен път и нещо от целата, което на второто обаждане вече, ако не на първото, става ясно, че тези фирми се опитват да спечелят някакъв клиент. Оттам нататък, разбира се, фирмите си имат своите лични стратегии по какъв начин да го спечелят. Било то с цена, било то с услуга, било то с комбинация от двете и бързина доставка на услуги. От друга страна, след като се подберат известен брой списък от възможни решения, следва един и два огледа на тези места и след което се спираме някакъв шортлист, самият клиент е доведен на самото място и той по някакъв начин представеното му решение също ще натъжи в една или друга посока, дали да избере една или друга компания. Това, което също важно да се каже, че логистичните компании, те също аутсорсват вътрешна дейност и не само имаме процеси на аутсорсинг от компании в България към логистични оператори в България, но имаме аутсорсинг на компании, европейски компании, които правят аутсорсинг от България към други тяхни хъбове на дистрибуция, което също влияе на нашия пазар. Тоест, дали за някои от големите компании има смисъл да се прави дистрибуция в България от София, Пловдив или Варна, или е по-добре да се прави тази дистрибуция от Букурещ, където натоварването би било доста по-голямо и е имало такива примери, когато една логистична компания забавя времето на доставка до България, повишава разходите до България, но на глобално ниво спестява примерно 5% в Румъния при пазар, който е 3 пъти по-голям от България. Тоест, това също има едно наблюдение на пазара, което има някакъв отлив от операции в България към съседни пазари. Какво е вашето наблюдение като срок на взимане решение, като речем логистичната фирма спечелва конкурс за аутсорсинг на услугата? Колко време се дава обикновено за Go Live, за да стартира? Много е различно. Също зависи от стратегията на фирмата, да свързана с евентуално една нова локация. Ако да кажем, тя оперира в София, а има запитане от своя клиент за Варна или Бургас, да кажем, тя отваря една нова локация. Т.е. ако я отвори с обем и площ, отговаряща на обема на тяхния клиент, тя може би се лимитира в развитието си. От друга страна, самите клиенти, мисля, че колегите, логистичните оператори могат да кажат в детайли, но те също имат своите изисквания. При тях също договорите за услуги стават все по-краткосрочни. Оттам има и ефект върху договора, който може да се ангажира на логистичен оператор със съответния инвеститор. И много често можем да наблюдаваме някои от тях има стратегия, примерно, да обслужат само този обем, като имат някаква опция за разширяване, а други казват, окей, поемаме предизвикателството, имаме 70% натовареност на този склад с този клиент. Евентуално се надяваме на повишаване на оборота от 10-15% със същия клиент и завладяване на нов пазар на новото място. Добре, благодаря ви.